Шири се всякакъв популизъм, че трябва да се уволнява администрация, за да може да се поемат тези разходи. Ние администрацията ви показах вчера не случайна справка от 349 души, които са били 2011 година, в момента са 359. За почти 10 години е нараснала администрацията с 10 души. Това ли е голямото разточителство? И тя е нараснала не заради нещо друго, просто услугите, които предлагаме, са станали повече. Като, например, обясних ви за центъра долу, който работи с градската мобилност, сега с видеокамерите, светофарите, всичко това трябва да има хора, които да го работят. Ако ги махнем тези хора, навсякъде сме гледали, ще направим определени съкращения в администрацията, имаме го и предвид и в момента с структурата, но просто всичко е изпилено на... И ако питате и повечето фирми, които работят в Стара Загора, те знаят много добре на какви цени работят. Направете сравнение, като журналисти, едно разследване, колко е цената на асфалта в Стара Загора, колко е в другите градове, на колко се правят плочки, на колко се чисти и всичко останало. Аз съм готов да се подпиша, че ние сме от най-низките стойности. Няма какво, няма накъде вече да сваляме надолу. Ние гледаме принципно на нещата и говорим реално с цифри. Когато се вдигат тези разходи и всъщност дефицита в такса смет се увеличава, трябва да дофинансираме повече от бюджета. Тоест всички програми, които сме имали предвид да реализираме в рамките на тези пари, сега ще трябва да отпаднат, защото ние няма откъде да вземем пари. Всъщност гражданите са и общината. Основата на крайните и популистски партии е да противопостави общината и гражданите и да каже, вижте ги онези там в общината, които... Ама това не е така. Защото това е демокрацията. В крайна сметка всеки си излъчва представители в общината, за да могат те да управляват. Защото ако съберем целия град Стара Загора на площада, как според вас ще се вземе едно решение в града? Няма как да стане. Затова виждате навсякъде и в общинския съвет една тенденция, всеки говори от гласа на народа. И казва... Отпадат ли предварителните споразумения с останалите политически групи? Ние нямаме писмени споразумения с никой. Ние сме работили на принцип, на основа винаги. И сме казвали, че ще защитаваме определени принципи. Аз не искам нито да прокарвам решения, които са в ущърб на гражданите, нито лобистки решения, нито лични интереси. Така че аз съм открит. Ето е нашата група, е 21 съветника, който иска от тук нататък да подкрепя, нали, разумните неща. Нито едно предложение няма да вкараме, което да е в ущърб. Но бюджета трябва под някъде да се пълни. Те отказват всичко. Продажби да няма вдигане на данъци. И тогава откъде? Как да се повдига качеството на услугите? Аз ще ви напомня, че същите хора, които ги отричат, за периода 2000-та година до 2007 година са извършени продажби за 55 милиона лева на активи на общината. И това са централна част на града и навсякъде. Така че ние се опитваме да слушаме винаги хората, народа, знаят много често и фейсбук групи, и кой ли не, но просто в случая това е див популизъм, което се прави в момента в Общинския съвет. И затова я даваме тази пресконференция, за да се знае, че ние ще работим на принципна основа и договорки с никой няма да правим зад колисно. С колко трябва да се дофинансира разходите за отпадъците? Ами тази година сме горе-долу заради повишаването на разходите, минималната работна заплата, с увеличението, което се прави към 1 300 000. Са нашите разчети, че ще бъде в преразход такса смет. И всъщност ще трябва да компенсираме от бюджета. Тоест всички тези програми, които се говорят, ще трябва да отпаднат. Дефицит минимална част. Да. Добре, ясно е, че беше казано, че това повишаване цената на данък смет ще бъде за 3 години разслоено. Да. Да кажем, че 2020 година ще е стискане по някакъв начин. Какво ще стане 2021-2022, когато може да се разтвори още повече? Радвам се, че отваряте дебата. Сега е редно да се произнесат и останалите групи в Общинския съвет. Какво ще става тогава? Защото то е лесно да кажеш, ние няма да подкрепим. Ама оттам нататък, ние... ГЕРБ е с 21 съветника. Ние нямаме мнозинство. Така че останалите са общо повече от колкото е групата на ГЕРБ.
Какво ли? Значи, за това казвам, че трябва да има отговорна позиция на всеки един. Онзи ден в Радио Стара Загора за това казах, че всеки има отговорност към този общински съвет и към това управление. Защото то не е управление на мнозинството. Не случайно сме избрали председател на общинския съвет от друга група. Защото това е гласът на хората. Те определиха ГЕРБ да няма мнозинство и ние в момента сме излезнали да обираме някакъв негатив с това, че казваме истината. Но сега нека и останалите да кажат какво ще правим следващите две години.